Така. Да, това беше втората част. Направих я за пранк на вас. А сега ще си направя шарено килимче. Така, опа. Сега, кой трябва да сложа? Айде пак да. Така, супер! Моята къща е супер. И сега излизам. Сега отивам малко да се покъпя. Така, имахте като задача в първото видео да ми кажете на пирамидата какво е това. Ще ви разкрия след 3, 2, 1. Това са две глави на кобра. Да. Това тук е онова там, дето хуил, като ушички, ама цяло едно ухо. Да. И като цяло това беше много готино. Изпълних желанието на вас, как и батковци от вчера. Вчера наистина, знаете колко екшен беше. Майка ми ме поля с водка и кола или там да беше. Също така, тази дето играеше Мари в представлението ме поля с малко с бирачка по панталоните. Да, знаете. Чао.